След близо час и половиновата среща между премиера Бойко Борисов и лидера на АБВ Георги Първанов, стана ясно, че ГЕРБ и АБВ ще изготвят проект на декларация, в която ще бъдат вписани всички промени в основния закон, които двете политически сили подкрепят. Тя ще бъде предложена и на останалите парламентарни групи в 43-тото Народно събрание. Става въпрос за три основни точки. Засилване ролята на инспектората, разделянето на колегията на две, съдийска, прокурорска и прекия избор на съдиите и прокурорите. От своя страна Георги Първанов се обяви против други от предлаганите промени. Аз прочитам предложенията на министър-председателя като готовност за отказ от редица пунктове, заложени в проекта. Конституционния проект за съдебна реформа, които бяха оспорени от страна на АБВ. Говорим за свиването мандата на магистратите. Нещо, по което ние възразихме. Говорим за явното гласуване. Първанов намекна, че може да се прокара изцяло нов модел на съдебна реформа. Борисов обаче контрира, че подобна процедура би забавила процеса. На този етап ние оставаме на позицията си, че това е постижимо чрез изтегляне на съществуващия проект и бърза преработка, консенсусна работа по нов законопроект, който би могъл да бъде приет дори по-бързо, отколкото този, който в момента е в движение. Изтеглянето на проекта закона ще ни забави с поне месеци нещо във времето. Моето голямо желание е да имаме в петък решение по тези три точки. Дали решение по тези три точки ще има, все още не е ясно, тъй като промените до този момент се подкрепят от парламентарните групи на ГЕРБ, Реформаторския блок, Патриотичния фронт и БДЦ. Общо те разполагат с 149 депутати в 43-тото Народно събрание, а за прокарването на измененията са необходими 160 гласа. Затова преговорите на премиера продължават с парламентарните групи на ДПС и БСП.